И здравейте, приятели! Днеска, както сме прости, т.е. имам предвид, че аз съм проста. Не можех, нещо видео ще бъде. Как ще се гримирам за Хило? Ще се гримирам за Хило. Мина преди 5 дена. 5 дена сме дал 3 смята. Тъй, че ако заложи той продължи. Нека започваме. И така. Взимаме от тази тръпка. Пуда ще свърши. Това е водна пуда. Да, майко ми. Обратно тук. Не гледайте. Така пуша. Слагаме. Лекичко. Добре стара. С пръстя по-лесно всъщност. Да, по-добре. Както виждате са бял чат на светлина. Да, горе бял чат. В смисъл. Сега взимаме още малко. И нанасяме на тук отдолната част. И ето тук. Ще правим грим като на клон, примерно. Когато се получи добре. Буквално ми без ръце, трябва да правя едно и също нещо, мога различни неща. Едва мога. Всъщност, това не знам как го правя. Така стъркам очите. Сега тук няма да правим на клон. Пирският ни зъб, който не става. Просто ще го решам така. И не мога да говоря много добре, затова ще чувам толкова гадно. Иначе седи доста добре. Застоя? Не падна. И след пак го задържах. Добре, защо оближах сега? Няма бе. Къде го
Ча. Шипнах ми с таблета даже. Ето го цялото червило. Показвам. И това е перфектният момент да ви кажа. Абонирайте се за канала, моля ви, защото поне 100 лайка. Моля. Добре, малко ще слезем долу. Оправихме се. Поне за сега. Тя пада на земята буквално. И кому е бе? Сякаш долното остане по-добре. Ще правим ръката. Ще се боя ли са червилото? То вместо червено става розово. Цялата идея беше да не направя толкова екстремна линия, защото това трябва да направя до тук червилото. Не, махме. Нямах кърпички или салфетки под ръка, затова така. Да, не се вижда. Вижте ръцете ми обаче на какво стана. Най-накрая, бе. Малко ми е трудно, защото няма много абонати. Моля ви, абонирайте се! Моля. Добре, наистина, искрено от сърце ви се моля да се абонирате. Така помагате на мен и канала ми. Да, това е по-добре. Dubai. Трябваше да имам хелмински грим за Хелоуин. Добре, продължаваме с точно ето това нещо. Къде ще го нанесем нашето червило.
Сега това ще го направя на една такава линейка. Мога да съм... Да, трябваше ужасно. По-добре да спрем видеото и вече сме тук с стейките. Чуваме точно ето този час. Чакайте да покажа. И ето крайния резултат. Надявам се това видео да ви е харесало. И какво чакате? Само да си изтрия грима. Да. Ние сме много прости. Забравихме да си изтрием грима и ще се изтриете грима с мене. Искам да напишете вие какви гримове сте си направили за Хелоуин в коментарите. Ако ги пусна някак си. И сме напълно готови. Тук с мен да сте. Добре. Буквално чувствам, че съм червена като домат. Ще мина да измия лицето. Чао!